Скъпи приятели, предстои ни една наистина необикновена среща с един наистина необикновен изпълнител. Той е просто един космополитен гражданин на света. Плевен, София, Пловдив и Пазарчик са само част от спирките на музикалната му кариера. Самият той трудно може да се определи и причисли към някои от фолклорните области на България. И може би така е било описано за добро. Началото е поставено в Широка Лъка, където започва да освоява тайните на гадулката. И най-логичното нещо е да завърши музикалната академия в Пловдив. И междувременно да стартира яко, както самият той казва, на музикалната сцена по сватби, събори и заведения. Гост-солист, участващ в редица музикални проекти, но и музикант със свой собствен стил и почерк. Негова слабост обаче си остава цигулка. Когато се свири, времето спира. Чрез цигулката той изразява себе си. Най-личният инструмент в българската музика е сега. И най-любимият му приятел. Дами и господа, аплодисменти за Цветомир Петков!
Скажи, приятели, Светомир Петков, поаплодисменти, моля!